Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на GTA 5, където ще играем мини-игри в Иванек. Отдавна не сме го правили и затова с By Monster решихме да го направим, като стана изключително добре. Като последната игра, която ще видите, е една нова, която се нарича Bomberman и един от нас го пуска човек, който хвърля бомби от небето и трябва да убие всички. Не случайно съм сложил тази игра като последна, тъй като имах малък проблем с OBS-а. За хората, които не знаят, това е програмата, с която снимам, мале каква глава. Та там на моменти леко играта ми вървеше като на забавен кадър. Поред това, което вие виждате, аз нямах никакъв проблем реално. Та да, ако искате още подобни епизоди, щупете лайк бутона, като нека минем 10 000 лайка. Също така, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. И разбира се, ако желаете да използвате отстъпки в OZOMBG, може да използвате промокодовете ми HEX21 и HEXPC21. А сега ви пожелавам приятно гледане. Не, брат, мръдни ме, гледай го той, брат! Къде си? Така, търси баба! Това рунче те пазя. Търси баба. Ето, зад мене, виж го! Той директно трябва да ме блъска. Чакай, ще го издебна да го убия. Чакай. Гледай да стигна някой открит място. Ма той се върти около мен! Да бе, ще го издебна и ще го убия. Барулката дойде. Паднах, защото се опитах да го бъд... Жив съм! Под картата си на мен! Бъгнал съм, аз също не мога да бъда. Спойлера ми се закачи отгоре. Телепортни ме, мора. Айде, умри! Умри! Ех, не успях да го убия. Да, бабата умре. Бабата умря бе, yes бе, бабата умря бе. Розово, никой няма тука. Умрете. Аре, плъскайте се! Ебах ти, майко мила, тия колко са зле. Така, цветовете станаха много. Бубой се обърна. То пич ме закачи. Ей, там в дясна част няма никой. Жълто. Тука съм. Боц един умря. И още един умря. Супер. Пич и той падна. Супер. Денис оцеля по някакъв невероятен късмет. Бъгна. Тия коли са супер счупени. Жълто. Топ пич зад мен умря. Останах аз срещу Асад нещо си там. Буст. Приятелю, мой си. Ела тук, сладурче. Вацко, ти ли си сам? Ти си розури от сега. Аз тук няма да... Айде! Мачкай! Няма да видиш повече помощ от мен. Удри! Мисля, че са забранили на този циклона. Ето това е най-счупеното. Ема да, за това си мисля, че го няма. Аз не помня, че аз мисля, че са го махнали. Идеално, ама зенторното е с по-добри маневри, така че... Да, само дето ускорението на циклона компенсира. Късмет, благодаря ти! Айде, колко бомби са? Бомбата е точно до мен. Трябва да вали обаче, нали? Задължително е. Да, напълно задължително. И за пореден път скапан мембър ме предрежда. Спокойно, когато се сайма бомби. Сега като някой рейч квитнеше лесно. Да, между другото. Аз вече два пъти предадох бомба. Бате, може ли да не ме блъскате? Е, 20-ката беше ужасно. Мале! Ох. Аз щях да умра. Два пъти бях бомба първия рунд. Ама то нека началото компенсира за накрая. Да не се падам. Айде. Всичко се премята навсякъде. Да. Това нахалник ме бута. Те едно, че... Все едно, че картата е негова, нали? Пак ли бомба, бе? Да се, чакай да се... Бабата е взел грешна кола. О, бабата няма да успе да предаде с това нещо. Никога. Никога знам. Моля те, Вефт, не ме къмпи. Искам ти, не. Е, успя да предаде. Мале, пет пъти до момента бомба! Няма да коментирам! Окей, то пич го предсака, съжалявам. Това си заслужава спечелването. Черния ми предаде бомба, майка му.
Пич, не знам дали знаеш, ама блъскането без бомби е траш. Да, ма не е забранено, за разлика от останалите неща. Брат! Тук може да се блъскаш, ако искаш толкова. Ма е тъп. Добре. Мърдай с този буклуга, е. Предай му атака, дай я на бабата, дай я, дай я, атака. Наборих един секунда от рано, бим секундите от рано, че после някак да ги... Yes, baby. Бабата лаче е предаде. Парте! Гледай ги, какво правят, бе, тия хора знаят ли как се играе това нещо, бе? Не играем сумо. Да ти прилича, че знаят. Ми... Не. Гледай го, гледай го. Добре, че не мога да играят, наистина. Охо, та как се свърча толкова нависоко? Той пич умира. Къде е другия? И той умира. Ако сега ми дадат бомбата, ще е най-лошото време. Бум. Така. Гледай го, бе! Много нахално, мръдни, мръдни. Мръдни, мръдни, аз съм с те 20, нямам твоето ускорение. Е! А, бабата е с бомбата. Мърдай, мърдай, мърдай. Баба, умри! Баба Яга, баба Яга. Yes, бе, умря! Рип. Сай барулката да умре идеално. О, климатика е рип. Как ми дадоха бомбата, лате, направо ме изфърлиха да си ходя. Климатика е рип. Ей, монстър е! Защо се опита мен? Не знам, ти просто... Не, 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 монстъра трябва да живее. Нищо, нищо, Пепе черния. Не ми стана Токио Дрифт. Не ми стана Токио Дрифт, ужас. Здравейте. Той с голфа още жив. Бате, как я отплейнах? Как я отплейнах? Не! Задник! А, майко! Бате, няма си идея как я отплейнах! Е, не! Това заслужава да спечеля! Това заслужава да спечеля! Опа, как се изкузи направо? Сериозно ли? Двамата сме бомби! Не бе! Тъмно си го обърнах, за да може да си го хвана. Хайде! Браво, монстре! Браво, монстре, ама тоз букука... Много е маневре, няма как да го хвана сега. Много е маневрен и му върза! Аз сега, как мога да даде на тебе бомбата? Двамата сме... Тъмън си го обърнах, ако съм бомба да си го шибна. И играта на двамата. Не е заслужена победа. Мона! Не е заслужена победа! Победа на късмет не е заслужена. Мона! Мона! Ей! Тотално си заслужих победата! Мачкай! Всеки иска, няма да го получим и двамата няма да сме бомбари никога. А то май бомбара те фокусираше също. Не, не. Ти беше с Неро, нали? Така... Ще ме бутнеш, защо ще ме буташ, бе, приятел? Ой, хо, какво направи тос? Мали, той... Как се откъсна това? Красота. Аз се чудя да сляза ли на синьото? Не, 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 стой най-горе. Най-горе той накрая няма да те фокусира или не знам. А, здравей. Пак тръгвам се теб. Дай да се пазим. Няма да те следя толкова отблизо. Ако някой видя, че се опитва да... Чай, искам да видя дали ще ме блъснат. Его брат, барулката. Е, сега кажи защо беше това? Аз ти карам бата и той гле. Върти се около мен, what the fuck? Малко го се сухрих. О, не. Здрасти, здрасти. Добре, че си взех тази кола. Опа. Ааа, скок, скокче, скокче, боп. Мале, не знам как оцелям. Ааа, това ми върза много. Къде си? Чакай, отсреща. А ти обърна. Да, защото пътът ми беше пресечен. Е, да, ама що не скочи? Е, защото бог знае ли кой ще ме изчака да падна само. Климатик, внимавай. Гледай го, па това с тази тъпа кола.
Те не знаят какви коли да изберат, това че се блъскат, тарикати. Аз гона харвам, че да му... Боц! А така, горите. То пич го поех за малко да го изблъскам. Така. Ехе, тука всичко е живо. Кой е то жълтия, не го знам. Боц на зенторното не успях да го поместя дори. Герей го бе! Абе! Остави ме на мира бе! Ей, заради такива неща спряхме да играем. И не само заради това бе. Аз брат ги е нютна. От рутера за 150 лева не очаквай много. Рутера няма значение. Рутера ми е за 20 лева. Интернета ми е по-бърз от на повечето, даже и... Не знам, абе, на монстъра му е по-вален пае в София. В смисъл... Аз съм с 200 мегабита, Васил е с 300 или сколко? Да, и не дропа и за секунда. Оооо! Айде, тука май изчезна някой. Ай, Васе, ще умреш. Оооо! Пак ти сейдва, брат! Назад. Видя ли как сейдвах? Оооо! Ай, бутнах го. Макай се, макай се, макай се. Не съм сигурен, че исках, ама... Аз слизам надолу. Давай да ги бутаме вече. И се върна. Чакай малко. Въй, маняк! Кой да е тук? Монстре! Добре, добре. Айде да ги махнем ти отгоре! Ние да сме тука царете. Айде, айде. Ошнай. Малко ми забавя. Бомба, бомба, бомба! Аз умрях. Това бомбата ме прецака много тежко. Колко са добре. Аз измъкнах. 11 човека. Бомба, човек. Има 58 секунди, това мога да го спечеля. Давай. Я? Абе, бая хора има живи. Да, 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 да. Нека има, нека има. Аз искам да си го спечеля и да оцеля. Бубой, снедей! Какво? Умря, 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 умря. Как? Прецаках ли го? Прецаках ли го? Ти го прецака, го прецака, ама... Yes, бе! Как умря? Просто мога да играя. Айде, дърпай! Просто ти вързвам се. Тост пък. 6 човека. 15 секунди. 5 човека. Слизам най-долу. Джиджи! Мачкай! Айде! Надявам се епизодът да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте да щупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бабай и до следващия път!